Здравейте на всички! Днес ще ви покажа втори модел подложка за чаша, който също много от един чужд канал съм си го взимала. Много ми хареса също и си дооплетох още един комплект. Надявам се и на вас да ви хареса. Няма да ви показвам този път средната част, защото в предния клип съм показвала как се плете средната част. Само ще ви обясня и ще ви покажа само по края как ще си го оплетем. Значи, плетем, започваме от средата, изплитаме се 12 бримки с една намятка в вълшебен кръг. Който не може вълшебен кръг да прави и не му е удобно така, може да си изплите 5 бримки, 5 синджира, да ги съедини двата края и в този кръг, в който получи, в него да си ги направи. Значи правим по средата 12 бримки, след това ги отвояваме. Ето, втория ред всичките са двойни бримките, стават 24. Следващия ред, третия е една двойна, една единична, следващия е една двойна, две единични и следващия е една двойна, три единични. Ако има някой, който иска да си го направи по-голямо, продължава да увеличава единичните. Една двойна 4 единични, една двойна 5 единични и така, докато стигне големината на кръга, който иска да си направи. Така, аз съм си направила пак също 6 бройки с най-различни цветове по края и предните по същия начин, тези пак по същия начин, нали? И ми се получиха. На мен ми харесаха много. Сега ще ви покажа как съм си изплела по-нататъка. Аз кръга съм си го подготвила предварително и сега ще ви покажа. Започваме, няма значение откъде. Зависи колко ви е тънък или дебел конеца. При мен този конец е по-дебел, защото най-различни имах от тази дебелина. Обаче при този модел малко тук имаме едни пълнежи, които се получават, дават една дълбочина такава и по-добре е, ако конеца е малко по-тънък. Така, сега продължаваме. Правим си 3 бримки нагоре и сега ще се направим по 3 на едно място. Едно имаме вече. Този ми конец е малко по-тънък. 2, 3. Ето местото, на което се направихме 3 бримки. Сега ще си направим помежду двете 3 синджира. 1, 2, 3 синджира. Броим между моделчетата, между бримките ще имаме и по 2 синджира оставени. Сега ще ви покажа как. Тук си намятам 1, 2 и на третото. Също ще си направим ето така по 3 с една намятка. 1, 2,
3. Малко да си навия конец. Ето така. Получава се 3. Сега пак 3. 1, 2, 3. И следващото. Броим 1, 2, прескачаме на третото. Намятаме на третото. Пак ще си изплетем 3 стълбчета с една намятка. Аз им викам стълбчета, така ми е по-лесно. Ето така се получават пак 1, 2, 3. Намятаме, броим 1, 2, третото. Един път намятаме, втори път намятаме, трети път. Ето така. И продължаваме. 1, 2, 3. Намятаме 1, 2, прескачаме на третото. 1, 2 и 3. Ето така. Трябва да си обиколим цялото кръгче. Още един път ще го покажа. 1, 2, 3. Намятаме и броим. 1, 2, ето го, третото. И на третото се изплитаме с една наметка. 3 на едно място. Едно изплитахме, второто и сега третото. Ето така. Значи какво правим? Изплитаме си, хайде така го казвам, така да го кажа. Изплитаме си 3 стълбчета, намятаме, оставяме 2 бримки по средата, на третата бримка започваме да си плетем следващото. Помежду 3 синджира. И нека да стигнем до тук и ще продължим. И така продължаваме. Ето, аз оплетах до това, последното. И сега ще ви покажа къде. Ето това е третото. И си правим 1, 2, 3 и съединяваме ето тук. Малко да го и съединяваме ето тук в първото стълбче, откъдето тръгнахме. И така модела нататък какво правим? Тук си намятаме, сега ще ви обясня, тук си намятаме, сега в това средното, ето тук, дето ги оплетахме по 3 стълбчета, ето в това средното, по-добре да ви покажа на това, ето в средното ще си направим ето тези пълнежи. Не знам дали точно хубаво се вижда. Нека да взема и друг цвят, може би он е по-тъмен. Ето така. Ето тези жълтичките пълнежи са точно в средния. Сега тук ще ви покажа как се правят. Така. Намятаме един път, ето така. Промушваме под средното. Ето това. Средното стълбче. Средното.
наметнахме един път, промушваме в средното стълбче и сега ще си правим пълнеж. Един път наметнахме, намятаме втори път, промушваме пак през средното стълбче, изкарваме се, два пъти намятаме, трети път, пак в средното стълбче, изкарваме, стана 4. Още един път, 5 пъти. 5 пъти промушваме, за да... Ето. И станаха, виждате ли, 5. Сега изкарваме конеца през всичките тези намятания, които направихме, и закриваме самата топчица, която се получава. След това промушваме в горната част, ето на това последното. Това ще ни се води последно стълбче, а това предното ще ни се води първо. Промушваме ето в тази част и затваряме. Ето така. Сега дойдохме тук, където помежду тези тройки си оплетахме по 3 синджира. Сега в тези 3 синджира ще си оплетем по 5 стълбчета с една намятка. Намятаме и изплитаме. 1, 2, 3, 4, 5. Ето, изплетахме си 5. Продължаваме по-нататъка. И дойдохме на следващата тройка. Казахме, че това ще ни е първото, това средното и това крайното. Като свършим тук с 5 стълбчета, тук вътре помежду двете, промушваме в горната част на първото, ето така, и просто го изплитаме. Изкарваме конеца, малко удължаваме и намятаме. И сега промушваме пак в средната част. Ето, в средното стълбче. Изкарваме конеца, удължаваме, наметнахме един път. Втори път, ето, трети път, пак се изкарваме, четвърти път и пети всъщност. Пак изкарваме и пак завършваме. И пъхаме ето в това второто стълбче. Само завършваме. Ето вече имаме 2 топчици. Аз им казвам топчици, те са си пълнежи. И сега между двете тройки имаме 3 синджира, там си правим 5, аз правя 5, зависи вашия конец, ако е по-тънък, можете и 6 да си направите. Достатъчно е да се получи запълване с една наметка. 1, 2, 3, 4 и 5. Ето, вижте как имаме вече, ето тази издутинка тук, как се получава. 5. Ето, дойдохме на следващите 3. Сега ще ви покажа малко по-бавно. Малко да увеличим. До края. И така. Направихме 5. Сега ето тук влизаме на следващата тройка. Ето така. И какво правим? Сега намятаме. Като наметнем,
на средното стълбче. Ето това средното, на което ще си направим пълнежа. Един път. Ето. Намятаме. Втори път. Намятаме. Трети път. Намятаме. Чакайте, че аз го изтървах. Намятаме. Четвърти. Още един път. 5 пъти. Ако искате тази самата топчица да стане по-голяма, може да наметнете още повече. Не е проблем. Стига да искате топчиците да са по-големи. И прекарваме конеца през всичките наметнати. След това, ето завършваме тази тройка, ето така в това последното стълбче. Ето и нашите топчици взеха да се получават. Така, сега имаме още един път и ще си направим самостоятелно нататък. Завършихме, сега имаме 5 или 6 пълнежа там според вашата прежда. 1, 2, 3, 4, 5. Така. 5. И ето тук, на първата тройка, ето тук, завършваме. И изтегляме малко повече конеца. Една наметка и на средното стълбче. Ето тук на средното. Един път, два пъти, 3 пъти, 4. Ето, може и 5. Не е проблем. Ето 5. И след като се получи ето това, издърпваме конеца и затваряме. И след това завършваме тук на следващото стълбче. Ето. Ето така. И получихме. Ето, получиха се тези пъпчици тук и така. И така продължаваме. Пак 5 пълнежа, пак завършваме на първото стълбче, пак по средата правим пълнеж и пак завършваме на следващото стълбче и така до края. Да си довършим и ще ви покажа как завършваме. И така, аз стигнах края вече, където трябва да съединим. Имаме да довършим ето тук 5, да запълним пространството, където бяха трите примки. 2, 3, 4 и 5. Ето така. Това не беше последното. Сега къде завършваме? Завършваме ето тук на първото стълбче. Нали, работихме върху тези трите. Първото, средното, където си правихме топчицата, където се получаваше, и третото, това, от което завършахме. Сега ще завършим ето на това първото тук. Първото стълбче. Само съединяваме
с ето така, с приплъзване. И това ни е края. Отрезахме си конето. Ето как се получиха нещата. Ето местата с петте и топчицата, които правихме на средното. И така се получиха едни красиви топки. Мисля, че е хубаво се получи. Надявам се и вие да сте харесали и вие да си оплетете, ако желаете.